Стига, бе. От 82 на 70. Малко се поотпуснах по празниците. Но все пак не е чак толкова зле. Ей, свиня! Стягай са малко, прасе! Еми, явно ще трябва малко да се постигна. Целта ми за следващите 30 дни ще е да сваля малко от мазнините и да кача малко мускулна маса. Но за да сме сигурни, че на края на предизвикателството имам някаква промяна, няма да следим само килограмите, а ще вземем и мерки. И това не е всичко. Понеже напоследък се храних доста вредно, акнето ми се вълши. Затова в следващите 30 дни ще избягвам вредната храна и ще видим дали ще има някакъв ефект. Но за сега нека се върнем на мерки. И те са на вашите екрани. След 30 дни пак ще вземем мерки и ще видим как те са се променили. Започвам първи ден от предизвикателството с тегло от 81,4 кг, като на края на предизвикателството бих искал да тежа около 80. Или една идея по-малко. И плановете ми са да тренирам около 4 пъти в седмица, докато съм в лек дефицит. Ще ви апдейтвам с клипчета и снимки за това как върви прогрес. Малък апдейт, в момента е четвърти ден и най-накрая започва да ми е малко по-лесно с лимитираните калории, понеже наскоро се храних с буквално каквото си искам и свиква се. Девети ден сме и реших да направя няколко снимки на лицето ми и на физиката. Има малка промяна, но не се забелязва много, но все пак е началото. Вече е 15 ден и тренировките вървят доста добре. Тренировката е завършена. Въпреки че тренировките вървяха добре, не можех да кажа също за теглото. Което беше повече отколкото на ден едно. И това може би е защото доста се бях засял в нас и също така нямах достатъчно активност. Затова какво направих аз? Не съм почнал да тичам или нещо такова, просто си намалих калориите, защото съм мързил. Останаха още няколко дни от предизвикателството, сега правя една тренировка и след това ще рева. И ще видите защо. Това е чист смърт. Не знам, ама... Това само... Опитах леко от соса и е супер люто. Не знам дали трябва да го ям това. То принцип, тия спагети не са много за това предизвикателство, ама просто нямаше как да не го снимам. Защото мисля, че е интересно. Как ще се гърча. За сега не е много зле. Мисля, че почва малко да се натрупа повече. Не го опитвайте във вас, вкъщи, където и да е. Време е за резултатите. И ето как ми се промени лицето в последните 30 дни. Не е нещо грандиозно, но все пак има разлика. А сега, нека да преминем към интересната част. На първи ден теглото ми беше 81,4 кг и за 30 дни успях да стана 80,2 кг. Което е с 1,2 кг по-малко. Сега ще вземем мерките. Стига, бе. От 82 на 77. На ден едно мерките ми изглеждаха по този начин.
А в момента изглеждат така. Лично аз съм много доволен от мерките, успях едновременно да кача мускулна маса и да сваля мазнини. А сега ще видим сравнението между двете физики. Лайк, subscribe, до следващото видео.